Еминь първо ние никога не сме притеснени, когато става въпрос за човешки съдби. Хора остават на улицата и единственият аргумент е със съкращение. Но според мен притеснителното е, че може би главната цел на управляващите е да закрие този институт. Сега не е нормално да се дават 500 000 лева за музея на Розата, където най-вероятно ще работят двама човека. И в същото време, когато става въпрос за наука, за развойна дейност, парите да не се дават, явно този институт с своите имоти е доста апетитен. Може би това не е първи случай в Канзалък. Нити и Канзалък е подобен пример. Предприятието цели да бъде приватизирано. Ние, разбира се, противоставихме в Народното събрание на тази приватизация. Сигурно се надяваме и управляващите да преосмислят своите действия. Също ще направим и с института по Розата. И аз лично ще поема ангажимент. Наистина, тези средства по-скоро да бъдат пренасочени именно към института по Розата. Но в крайна сметка това е гордостта на България. И когато хора остават на улицата, когато се освобождават хора без дори да им се обяснят причините и те да сами да разкажат какво точно правят тук, за мен лично е крайно недопустимо. Така че желанието ми е наистина тези 33 човека, виждате, че те де-факто лека по лека си изчезва института. До година ще кажат, няма средства, дайте да бъдат 25 човека. Те това ще кажат, ми 25 човека какво да правим, дайте по-добре да го закрием. Считам, че ние, ако се приеме такава политика, която да е към наистина, към науката, към развойната дейност, още повече този институт може да има и собствени приходи. Този институт може сам да издържа своите работници. И в същото време това не се позволява, може би заради бъдеща приватизация, която се готви. Това е скандално и на този род политика трябва завинаги да се каже стоп. Господин Гяков, ще това коментирате конкретно механизма за редуциране на хора в тази ситуация. Какво експерт става? Аз първо ще ви кажа, що съм тук. Защото много хора от народен представител от избирателния район викат и казват така, ние имаме притеснение, че института по Розата ще бъде закрит и земите ще бъдат разпродадени, ще се приватизирате и нататък. Това е основната цел на посещението ми. Тук да се разсеят у мене тия съмнения. Аз сега след разговора с директора, той пред мен заяви, че докато е той, това няма да се случи. Само че стои въпроса открит доколко време ще е тук и ако не е съгласен с това, което се замисля, доколко време ще бъде той тук. Това първо. Второ, аз ще коментирам малко. Разбира се, Казалък има нужда от музей на Розата, защото това е славата на България, пък долината на Розите, Тракийски царе, ето значи Тракийски царе там малко в добра посока се движат нещата, докато с Розата, ето сега имаме затруднение в института, един от символите на Казанък се заминава и сигурно е много хубаво да има музей. Само че аз се задавам въпроса, ако в едно семейство имаме едни пари и с тия пари можем да си купим или дрехи, или храна, какво ще направим първо? Дали си купим храна или си купим дрехи? Те, че трябва да се изхожда от приоритета в момента и аз мисля, че един музей на Розата, който пак казвам, изключително добро би било за Казанлък, но може би на един по-късен етап, а сега да осигурим това, което ще представя този музей на света, продукта на този институт. А пък иначе за хората, аз се запознах при директора с правилата за подбор. Мисля, че са направени правилата за подбор добре. Доколко са изпълнени добре, аз не мога да коментирам, защото по-скоро хората могат да коментират. За подбор ли, за редуциране говорим сега? Значи писмото е за редуциране на състава, то е следствие от намаляване на бюджетите на различните звена, включително на цялата администрация с 10% на кълпак, както се казва, без да се помисли откъде може да идват приходи. Защото в държавата, това дразни и българина изключително много, че в държавата има голяма администрация, която наистина се нуждае от съкръщаване. Дали точно тази администрация трябва да се съкръщава или пък хората, бюджетните разходи за точно за института по Розата. Говорим за наука, обаче въпрос, не за наука, да. Дали точно тук трябва да се съкръщава, това е отделен въпрос. И пак казвам, трябваше да се направи анализ при тия съкръщаване на администрацията, не в последната минута с закона за държавния бюджет да се прави това. Да, писмото е за редуциране на състава във връзка с тия бюджетни съкращения.
Аз говоря, че наред с процедурата за редукция има и правила за, за подбор, които така са описани са добре и както трябва. С мнението на синдикати са всичко. Доколко са спазени, мога да коментирам. Хората ще го коментират това, ако имат някакви съмнения относно тия правила и че не са спазени правилата. В общи линии, когато се кръщават хора, човешки съдби винаги е лошо и тежко и не мисля, че има директор на институция, която трябва да провежда съкръщение, който дума на сърце да го прави това нещо. Да, но е факт. Но е факт и... И факт, директор, кой имаш всички тези тежки? Е, но в крайна сметка това, което мога да правим и като народни представители с парламентарни въпроси, да убедим министъра на, на земеделието наистина да, да погледне с друго око на този институт. Защото той е водещ, това е гордост на България. В крайна сметка ние през тези години напред от този див капитализъм с лесна ръка се, така, се отказахме от държавната собственост, но в крайна сметка нещо, което е работи, което може да бъде печелищо, защо трябва да бъде закривано. Аз просто наистина не разбирам тази логика на, на сегашните управляващи. Но може би това е голямата разлика между лявото и дясното. Тези хора, аз ги поканих, и надълго и на широко, нека да дойдат да слушат, надълго и на широко обясних проблемите, защо е необходимо да се направи съкращение. В отделите за наука. Да, за всичко, не за наука. Въобще в целия институт. Обясних много добре. Обясних ми там указанията, които са дадени. Обясних ми, че всеки има право... И какво последва? В крайна сметка няма готовност за преосмисляне на ситуацията, така ли? Не. Значи преосмислене. И там? Аз им казах на тях. Всеки, който ми докаже, че неправилно е съкратен, аз ще го върна на секундата и ще се отиде друг.